UNEDEF е Националният съюз на слепите във Франция със седалище Бордо. От своето създаване през 1929 година до сега, тази организация развива многообразна дейност за подпомагане на слепите, слабовиждащите и зрително затруднените лица в тяхното ежедневие и за интегрирането им в обществото. Фактът, че центърът на тази дейност е Бордо, по съвсем естествен начин подсказва на хората от отдела за връзки с обществеността на UNEDEF една оригинална и новаторска по рода си идея. Това, което изигра основна роля за осъществяването на този проект, беше откритието на параклисът Ескюрак. Намираме се в една винарска изба, едно оригинално имение, където най-неочаквано откриваме едно бижу на средновековната архитектура. Малък параклис от 11 век в сърцето на самата изба. На всичко отгоре се оказа, че тази изба прави изключително хубаво вино и тогава ми дойде идеята. Заедно с моите колеги от UNEDEF си казахме, защо да не организираме един ден за наши партньори и специалисти, посветен на джаза и на виното, както разбира се и на хората с зрително увреждане. Много бързо развихме идеята, като решихме да поканим различни джазови изпълнители от Европа, чиято особеност щеше да е да бъдат слепи или зрително затруднени. И така, идеята бързо се изправя на крака и приема формата на еднодневно събитие в изключително приятна обстановка, при чудесно време, с много музика и с легендарното френско вино. Новороденият фестивал носи името Сеси Джаз, от сесите, което на френски означава слепота. Това първо пробно издание се състои от самостоятелни рецитали на поканените джаз-пианисти с увредено зрение. Редом с двама французи, една полякиня и един швейцарец, срещаме и българина Владимир Радулов. Професор по специална педагогика в Софийския университет, преподавател по история на джаза в Държавната музикална академия в София, радиоводещ на едночасово предаване за джаз по програма Хоризонт на Българското национално радио от 1978 година и, разбира се, утвърден джаз изпълнител. Тази идея е безспорно много позитивна, защото тя дава възможност да се срещнем пианистите от различни европейски страни, да свирим заедно, да се запознаем и да докажем, че тези хора са така пълноценни, както другите, и да докажем, че те равноправно участват в живота на обществото и в изкуството. Там няма деление, там няма дискриминация, там всички са равни. И тъй като основната идея за този ден е да се обединим около музиката, виното и зрително затруднените, ето че идва ред и да се запознаем с избата Шато д'Ескюрак и нейния собственик. Той умело дозира своите обяснения и без да дотяга на присъстващите, оставя място на дегустацията. Така, всеки сам ще може да се убеди в качествата на неговото производство. А виното наистина е много хубаво, особено когато е поднесено от очарователната дъщеря на собственика. Но каква е историята на това имение? Това имение е било купено от дядо ми между двете войни. Дядо ми го е експлоатирал, като е имал и лозе, и добитък, включително и коне за надбягвания. Баща ми продължи с разнородната земеделска дейност, докато аз реших да развивам само винопроизводството. Това е моята страст и професионалното ми желание беше да се отдам изцяло на тази дейност.
Виното винаги е вървяло и с джаза, така и още от Нови Орлеан. Природата е прекрасна, хората любезни, времето изключително добро, ведра атмосфера, хубав пикник, интересни ястия и най-вече чудесна музика, която обединява всичко. Да, музиката обединява всичко. Но задачата на Владо Радулов бе изключително тежка. Неговият рецитал бе програмиран веднага след дегустацията и пикника и той трябваше да събуди и съживи публиката със своите изпълнения. За постигане на тази цел, нашият музикант използва всички оръжия от арсенала си на печен джазмен. За едно от парчетата дори извика подкрепление от цигулка в ръцете на Митко Константинов. Резултатът беше повече от успешен. Хората, публиката, които не познават света на слепите и зрително затруднените, откриват с изумление, казвам с изумление, премервайки думите си, те откриват, че се срещат с художествени изпълнения на много високо ниво, поднесени от слепи и слабовиждащи. Имаше хора, които, тръгвайки си преди малко, ни благодариха, защото мисля, че ние променихме виждането им за слепотата като цяло. Шефове на предприятия, които присъстваха, ни казаха, защо да не помислим заедно за професионалната интеграция. Организатори на културни мероприятия изявиха желание да канят слепи творци за изяви. Така че целите ни бяха изцяло постигнати по време на един, трябва да го кажем, изключителен ден с художественото ниво, с качеството на зрителите и, разбира се, с метеорологичните условия, които бяха особено благоприятни. Qui nous a été particulièrement clément.